Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Това е последно видео за 2020 година, в което ще представя Multitool-ът Nexto Flagship Mini. Ще използвам момента да благодаря на абсолютно всички свои зрители, които през изминалата година показваха подкрепата си за мен, за канала, за това, което правя, като слагаха лайкове, като оставяха коментари под видеята, в които показваха, че това, което правя, им харесва. Пишеха ми лични съобщения във Facebook. С една дума, цялата тази подкрепа е от голямо значение за създателите на съдържание в България, доколкото ще ви издам една тайна, но от YouTube в България пари не се правят, а се инвестира адски много време, за да се създава съдържание. Искам да благодаря на абсолютно всички тези хора. И сега, за да не ви отекчавам с така прекалено сърцераздирателни тиради, минаваме директно към представянето в днешното видео. Набързо за характеристиките и функциите на Multitool-а. Дължината му в затворено положение е 64 мм, широчината му е 28 мм, а дебелината, ето тук при болтовете, е 15 мм, сантиметър и половина. За да разберете точно за какво става въпрос, го сравнявам с една стандартна кутийка за кибрид. Както може да видите, много идентични размери има това нещо. Просто гледал съм доста видеа с този Multitool и винаги ми изглеждал доста по-голям от това, което е в действителност. Затова се постарах да ви дам някакъв предмет, който така всички добре познават, за да могат да си направят точната сметка за размерите. Теглото на Multitool-чето е 78 грама, а функциите, които му дават, са 12, макар навсякъде в интернет да го пише 10 в 1, тъй като тук са посочили като функции и държача и самата хълка, която е за ключодържателя. Аз не мога да ги приема като функции, затова приемам, че Multitool-ът има 10 функции. Така, първата функция, така първите три функции, реално, които са обединени, са в клещите. Така, клещите си имат участък отпред, който са самите клещи, участък за развиване на гайки, съответно отзад има резци за разни там телове, кабели и други подобни. Това го дават като три функции отпред. Следващата функция, която е ножицата. Така, тук са вече и тия две функции, които показват от тази страна държача, който е, и халката за ключодържателя. Така, следващ поред е ножът, а от другата страна така имаме комбиниран инструмент, който е за отваряне на капачки и консерви. От другата страна съответно има кръстата отвертка, която са могли да измислят и нещо малко по-интересно в този участък на кръстатата отверка. И съответно двустранно профилирана пила с профили за дърво и метал и съответно завършваща накрая с плоска отверка. Липсва трион, но доколкото това се позиционира като градски ключодържател, липсата не мисля, че е фатална, още повече трион с тези размери е почти безсмислен. Да видим обаче как всичко това работи и работи ли изобщо. Започваме тестването с клещите. Първо смятам с върха да струша стоманизирана тел. Тук важният момент е да се провери дали от цялата работа има някакво заобляне, някакви повреди по ръбчетата, които са очевидно са си ги закалили прилично, така че проблеми няма. Да видим как се справя с рязането, въпреки малките си така резачи. Така, поражения по резците няма. Стоманизираната тела е около 1,5 мм. Да проверим как се справя с развиването и завиването, понеже нямам гайки. Ще си играеме с главите на винтовете. Оп, тук ми е малко трудно да го хвана както трябва. Както и да е, справя се. Също така, бих казал, задоволително. Какво се случва обаче с меките кабели? Така, предвид малката си дължина на резците, се налага да се прави на два пъти. И всъщност доста по-удобно с подобни така
меки кабели, е просто да бъдат прерязани с доста мощничките ножици, с които разполага този мултитул. Както виждате, това за тях просто е детска игра. Освен да режат кабели, всъщност те се справят чудесно и с функцията си да си режат хартия, режат също така кенчета за бира, само че тестовото кенче се оказа, че жена ми го е изхвърлила и няма как да ви покажа как реже алуминия. Като заключение, двата основни така инструмента, които има клещите и ножиците, просто работят перфектно за размерите си. Да проверим как работят отверките и пилата. Значи първо по дърво. Както може да видите, работи си доста добре. Да проверим как ще се справи с метала. Някой така чист участък. Ето тук. Също успешно може да се ползва за разните заглаждания на ръбчета и други такива подобни. Как обаче се случват работите реално с отверката. Значи, както може да видите, отвърта, завърта, нормални така сравнително стандартни винтове. Сега ето тези по-големите, които са тук, няма да се получат точно нещата. Тъй като тук си трябва вече много по-широка и много по-така отверка. Така, да видим какво се случва с кръстатата. Значи тук се оказва, че тя не работи добре с изядени така винтове, като тия, които са тук. Така, с по-нормалните, така неизядени главички си работи абсолютно нормално. Би могла да свърши някаква работа. Работят ли отварачките за консерви и бутилки? Значи отварачката за бутилки, ясна историята, там няма какво толкова да се проверява дали работи. А отварачката за консерви, както може да видите, също си работи, така бих казал, задоволително. Добрите хора, оп, чакайте, че ма, извиняйте. Значи нещата се получават доста по-добре, когато не се снимат, но имайте предвид, че през камерата малко шибано се получава. Така хората директно са я краднали от на викториноксите. Какво се случва обаче с ножът? Ножът, както виждате, така доста миниатюрен, но също реже, даже бих казал, че е доста добро фабрично заточване и за разни дребни пробивания и подрязвания става. Само че предвид така размерите му не е инструмент, който да кажем така ще може да вършите някакви по-тежки и по-продължителни работи, защото още повече е доста неудобна ръкохватката за тази цел. Така че няма да се получават нещата, но оп, сега видяхте как ще стане инцидент, защото не го хванах правилно, защото съм свикнал с инструменти с заключване. Така че ако искате да пробивате нещо, фащате го така както хората и се получават нещата. Така, въпреки нищожните си размери, абсолютно работоспособно ножче. Ще направя едно сравнение с други мултитулове. Първо ще сравня клещите на така Nextool-а с тези на един модел на Mosio, който още не съм ви представил, но скоро ще ви представя. Горе-долу размерите са идентични с тези на така станалия ми любим Mosio 17 в 1. Този модел е 21 в 1, така че той скоро ще се появи на канала. Значи, ако сравняваме клещите с него, са просто миниатюрни, но в същото време, ако ги сравняваме, да кажем, с клещите на Victorinox, са си така доста по-сериознички. Тук така минито бие с така голяма преднина. По въпрос с ножиците, минито, както може да видите, бие от всякъде стандартните мултитулове, като например Mosio, те повечето са ето такива размери, такива са горе-долу и на викториноксите. Само че всичко това продължава, докато не се появи
по-учен мултитаскъра, където просто положението е страшно с ножиците. Ако не сте гледали между другото видеото за този мултитул, може да го откриете в плейлистата с мултитуловете. Като нож не може да се мери с батковци, каквото и да си говорим. Но пък, чакайте къде се намираше ножа тук, но пък, да кажем, острието му е една идея по-голямо от острието на малките викторинокси. Още повече преди формата и размерите си, това както видяхте, може да играе ролята освен така на нож и на острие, може да играе ролята и на шило. В частта с отварачките смятам, че е на едно ниво с викторинокса. Тук няма какво толкова да се придира, значи двата работят, да кажем, отваряне на консерви, отваряне на капачки. Всичко това нещо по принцип са горе-долу като на малък Victorinox. Изнамерих снимки с по-скъпите алтернативи от Gerber и Letterman. Всъщност Gerber е горе-долу на същата цена като Nexto Mini-то, а Letterman е горе-долу на двойна цена, така че вижда се, че по нищо не отстъпва и на двата като функционалност, а и леко ги превъзхожда по цена, така че бих казал, че това е една добра алтернатива на по-скъпите мултитулове ключодържатели. Като заключение мога да кажа, че това е един интересен аксесуар, трудно ми е да се извъртя езика да кажа инструмент. Има си достатъчен капацитет да помага за дребни задачки в ежедневието с доста добрия си набор от функции, събрани в един компактен минимален размер. Малкото тегло и опцията да се ползва като ключодържател правят така, че да е винаги на разположение и за хора, на които пълноценния мултитул просто не им трябва. Както например съм аз, понеже на мен реално не ми трябва пълно размерен мултитул в ежедневието, така че за хора като мен това е една така добра алтернатива да имат един зорзамански така набор от инструментчета. Ако ви трябва ключодържател с функции на мултитул и не ви се дават пари за Gerber или Letterman, под видеото ще оставя линк към магазин Палитут, където може да се закупи това мултитулче. Не пропускайте да гледате и другите видеа от плейлиста за мултифункционалните инструменти. Последвайте канала във Facebook и Instagram. Бъдете здрави и ще се видим следващата година с още нови интересни видеоклипове.